И здравейте на всички. Аз съм Димитър Адам и искам да ви кажа една новина, че се местя в нов канал. Ето го новият ми канал, Magic Man BG. Надявам се тези абонати от тук и гледанията да се преместят в този канал. И се надявам това да стане съвсем скоро. Просто защо спирам да снимам? Просто ми дойде това. Спря ми договора ми с YouTube свърши и като ми свърши договора с YouTube, край на играта. Game over, как се вика. Както се вика, Game over. И така да. За това искам да ви благодаря за всички позитивни неща просто, всички гледания за абонатите, само 13 сте, но все пак благодаря ви. Поредиците ще бъдат възстановени, всичко ще бъде възстановено. Линк за този ми канал ще има в описанието на този клип, така че да, абонирайте се, харесайте, коментирайте, дайте позитивен за този клип. Можете и се абонирайте за новия ми канал и айде, чао от мен.